ти трябва да шофираш, не да гледаш. Ти тръгнеш да шофираш. Ти си готова с катастрофа. Сега ще ги приближим. Ай, сега можеш да държиш така по телефона. Така да държиш. Звук има ли? Не. Звук ли? Какъв звук? Еми смисъл с гласовете записвам ли се да говоря ли? Говори се ли? Аз да си говоря, обаче няма да ми се запише, нали? Не мога да бъда коментатор. Можеш, що да не можеш? Искаш да се записваш ли? Има бе, как да няма звук? Ти пък и ти, нали правиш видео?